Здравейте, аз съм полицай. Здравей, да. Здравейте! Аз съм полицай. Можете ли да направите 2 сандвича с нещо и да изпратите в полицейския участък? Ние сме на 3 минути от вас. Добре. Колко време ли трябва? Може би след половин час. Добре, приятен ден. Приятен ден.
Добре. И не забравяйте Суса. Здравейте! Идвам да почистя хлебарки, защото навсякъде има много хлебарки и цялата сграда е пълна и ако ме пуснете, ще ви покажа как да използвате капани за репило и капани за тизони. Ти нямаш представа какво е животът и все още не научаваш какво е между животните и камъните и вършиш тази мръсна работа, защото все още слушаш другите, вместо да виждаш реалността и аз няма да ти позволя да ги убиеш и ще ги хвана и хвърли далеч и трябва да отидеш да научиш повече за живота и маймуната е доказателство, че грешиш.
Искаш да пиеш алкохол или канабис с мен, защото е скучно. Може би ще ям канабис с шоколад и не мога да пуша или да пия алкохол и не харесвам алкохола, толкова много бактерии в страничния алкохол и ако пиеш малко повече не знаеш как се казваш. Полицията убива един човек заради 1 килограм канабис и след това семейството и приятелите унищожават целия град и те разбиват сърцата на 1000 души и всичко това се случва заради 1 килограм канабис и това е начинът, по който хората се унищожават, крадат и мразят, защото тези хора играете на жертва и повечето хора падат, защото слушат обществото и религиозния закон, вместо да виждат реалността и гледат, не винаги обществото или религията се прави и винаги можем да намерим нова и по-добра идея и ако все още слушаме историята, тогава ние не можем да променим нашия свят за по-добро бъдеще и най-доброто нещо, което всички можем да направим е да се оставим един друг на мира и да ме съдим само когато е много важно, например убийство и кражба и това не е вашият свят.
ако продължавате да угаждате на хората. Да, прав си, те ще направят проблеми и моята приятелка тя краде от всички, дори от семейството си, защото не може да отглежда канабис в къщата си и тя казва, че всичките ми пари отиват на път и затова мрази всички, и тя няма свобода заради другите. Това е преди 100 години, някои наркотици са незаконни, но все пак можете да си купите по всяко време и те просто безпокоят хората за нищо и казват, че са заради децата, но мисля, че някои лекарства са 100 пъти по-добри от алкохола или яденето на животни и детето ще научи лоши неща от убиват животни и те ще научат за убиването и не знам защо някои наркотици са незаконни, а убиването на животни е законно и хората употребяват наркотици, защото е рождено, партия или болка, но хората убиват животни. За 3 причина или нямат представа какво е животът, или са глупаци, или са луди. И ако помогнете на някого и в крайна сметка нараните друг човек, това не е добра помощ и всички ние не можем да напуснем страната си заради някои хора. Срамно е да кажа на някого да не яде наркотици, защото моето дете ще се учи от теб и ти можеш да избереш какво ще ядеш, само не убивай някого заради храната си и дори ние сме в нашата къща и не живеем в техните къщи и децата ще се научат на лоши неща като ядат животни, а не наркотици и яденето на месо трябва да е незаконно. Мисля, че Бог тества хората по същия начин, по който Бог тества Адам и Ева и Авраам, и Бог тества хората чрез теста на Авраам, когато Бог казва убий сина си и след това Бог изпраща овце на Авраам и този ден Бог тества всички хора чрез теста на Авраам. Ако ядеш месо, ще бъдеш наказан. Да, прав си, понякога можем да ги видим да плачат и крещят и дори маймуната е същите хора и ти вярваш, че Бог съществува. Как вярвам, че Бог съществува? Един ден бях толкова болен и никой лекар или лекарство не може да ми помогне и тогава някой ми каза да отида при този мъж, той е от Бог и тогава отивам там. Той просто ме хваща за ръката. Тогава болката ми изчезва и аз беше добре и след 8 години гледам един филм и виждам, че някой е направил същото. И тогава си спомням постъпката му. Отивах в кланица и помолих месаря да ми даде животинска кожа и той каза защо ти трябва животинска кожа и аз казах, че ще използваш за дрехи и той каза, че това е голям грях и тогава аз казах защо ги убиваш, той каза, защото Бог кажете, че е за храна. Защото е написано в Божията книга. И пак не намираш красив мъж за себе си. Кажи кой мъж е красив и все още не мога да намеря красиви мъже, защото 95% от мъжете са сладки татковци и ако искаш мъж, намери някой добър, защото има 5% шанс да намериш красив. Боже, ако чуеш глас ми, можеш ли да ми покажеш син цвят? Мисля, че това е Бог. Можеш ли да ми покажеш номер 1? Знам, че дори лаптопът ми може да чете мислите ми, но вярвам, че това е Бог.
Какво означава пожар в съня? Откъде идва този комар? Целият този свят е за вас безплатно, просто не идвайте в къщата ми и ние, хората, сме първите животни, които плащат за място за спане. Здрасти! Искам капани за комари, но без да ги наранявам, защото ще ги пусна отново. Чакай, ще ти покажа. Добре, сега ела с мен.
Здравейте, имате време. Аз съм полицай и искам информация от вас за някой. Той беше тук, за да почисти хлебарки и ако ме пуснете. Искате да пиете нещо? Не, благодаря. Някой идваше да почисти хлебарка и тогава знаем, че ти се ядоса и след това изгори църквата. И той дойде да те унищожи, след това полицията го арестува и то за 10 години затвор и можеш ли да ми обясните защо? Защо и двамата бяхте ядосани? Той иска да убие хлебарки и аз му казах, че е по-добре да ги хванеш и да хвърлиш пътя, вместо да ги убиваш, и аз казвам, научи, че животните са същите хора и те са души, а не камъни, и му се ядосах. Добре, разбирам. Благодаря ви, приятен ден. Добре дошъл при мен, ти си един от редките хора, с които говоря с тях и говоря с теб, защото ти си много мил и добър човек и те харесвам и мислиш, че тези комари те безпокоят, но аз ги изпращам да те спасят от опасност. И помниш ли тези мъже, които искат да убият хлебарка и той иска да те убие, и тогава ти показвам съня ти, но ти не разбираш и тогава ти изпращам комари да те безпокоят, докато излезеш навън и да ако ядете или убиете животни или хора и дори дървета, тогава ще бъдете наказани. Някой човек ще загуби живота си завинаги и няма втори шанс в живота. И ти си ял животни в миналото, но си спрял да ядеш животни и се бориш за тях. Така че сега ще ти простя. Наистина съжалявам за това, което направих на животните и не знам, че този комар дойде да ме спаси и съжалявам за това, което направих на животните в миналото и знаете, че обичам животните и спирам да ги ям, защото знам, че яденето на животни е грешно и когато бях дете, питам семейството си защо убивате животни и ги виждам, че плачат и чувстват болка. Но казват, защото Бог казва и за това ги ям. И ние се учим от нашето семейство, общество, религии и животните бяха нашата храна, затова животните не бяха толкова достойни в нашите очи и ние ги гледаме като машина за храна. Ако ядете животни, тогава ще бъдете наказани и всички животни са едни и същи хора и никоя душа не трябва да умира, за да живеят другите.
А маймуната е доказателство, че животните са същите хора и дори дърветата имат души и ви е позволено да ядете само плодове от дървета и дори не можете да отрежете цялото дърво. Защото дървото ще умре и същото е как вземате коса от човек и е грозно. Ако ядете нещо от тялото на животно и е добре да ядете от дърво, за да не умрете и ако нараните животни или хора и дори дървета, тогава ще бъдете наказани и вашето наказание ще бъде със същия характер, който сте направили и знаете, че понякога някой нарани някого и той има същия проблем и това съм аз, който ще го върна. И без значение каква рента с животни искате да ядете, защото всички животни са едни и същи хора. 85% в този свят ядат животни и се доверяваме на религиите и книгите за Бога. Какво ще стане, ако ви кажа, че някой пророк е много мил и добър човек, но те не идват от мен и някой човек ги е измамил и им е казал, че са богове и са ги използвали за собствените си цели и за това бъдете внимателни и вярвайте повече за това как се чувствате за нещо, вместо да слушате другите, защото хората говорят много. Но не всяка дума е достойна да ги слушате или следвате и без значение кой казва, защото някои хора лъжат, а други нямат представа какво казват и не позволяват на някои думи. Настроят ви един срещу друг и ако вие чувствате, че нещо не е наред, тогава не го правете и, например, знаете, че еленът е бяган от лъв, защото еленът се защитава от лъва, а еленът не иска да бъде храна за лъвове и вие не сте на 5 години. Защото дори децата могат да го усетят и вашите мозъкът може да разбере без някой да ви каже. Защото вие сте отговорни за действията си и за това бъдете внимателни и дори някои животни са хора и аз ги превърнах в животни по причина, но само някой от тях. Но не ви е позволено да ги ядете или нарани ги, защото ти ще бъде наказан. Има ли живот за животните след смъртта и къде всички ще отидем и каква е нашата работа на земята? И защо ни създавате? Да, животни, хора и дори дървета, но малко по-различни и вие всички ще бъдете една и съща светлина и ще отидете където пожелаете в небето или на земята или на мое място и вашата работа е на земята, че вашите очи създават история за мен и мен виждам и чувам през твоите очи и уши и дори аз мога да използвам мозъка ти, за да говоря с някого.
Това беше Бог в съня ми и сега съм 100% сигурен, че Бог съществува.